Съжалявам. Няма забавление в училище. Нека да предадем играчките си и да учим. Но момчетата не искат да се предават толкова лесно. Трябва само да изчакаш малко. Мисля, че тя прекарва нощта в училище. Трябва да сме внимателни. Шш. Тихо. Това е за теб, Мила. Това е за Вида. А този красив бластър е за мен. О, не. Тази грешка ни струва много. О, има много видове наказания, но защо да изберете едно, когато можете да опитате всички наведнъж в нашето ново предизвикателство? Запишете се и дайте ни няколко харесвания. Какво? Стегнато върху стегнато, ах! И сега първият тест. За да преминете по-лесно, едно нещо ще ви бъде полезно. Какво? И как може да ни е полезно това? Това е за вас да решите. А който първи се справи, получава малка награда. Вау! Това е достойна награда. Тогава нека да започнем. Започвам. Давай. О, да, хора. Лошо начало е, но кой ще излезе напред? Мисля, че ще е Мила. Тя има много упоритост. Аз стигнах първи, но не знам какво да правя с вилицата. Тя изглежда е заклещена. Ах, опс. О, внимавай с главата си. Или обещава валеж под формата на вилици. О, не. О, беше на косъм. Но имах късмет. Сега остава само да си взема наградата. Не бързай толкова, Алекс, защото Вида все още е в играта и изглежда, че се кани да направи нещо. Отведете децата от екрана, това е истински ужас. Господе! Помощ или не? Но Вида почти излиза. Няма да се предам. Нека да го направим в 4 часа и га готово. Не мисля, че мехурчетата мислят същото, Мила. Повече късмет следващия път. О! И това е моят най-добър час. Почти съм готов. Да, това не беше толкова трудно. Всичко, което остава да направя, е да взема наградата си. Изглежда, че този рунд е за Вида. Можеш да се насладиш на добре заслужената си награда. Ето победителя. О, закъснях ли? Не мога да се отпускам сега. Алекс, нямаме време за тъга, мисля. Имам идея. Виж какво имам. Има още повече балончета. Благодаря, Вида. Те бяха точно същите. Сега можем да се забавляваме и поне аз няма да се притеснявам. Какво? Помощ. Добре. Не! Всички, ето нова задача. Това би трябвало да ви помогне. Добре. Това очевидно го прави по-лесно. А наградата е тази красива конзола. Можеш да я играеш колкото поискаш, или по-скоро докато не започне следващото предизвикателство. Още е твърде рано за радост. Надявам се, че си готов, защото скоро ще започнем. Кой ще бъде пръв този път? Може би Алекс. Но изглежда, че Вида има други планове. Мръднете, момчета! Сега е време за награда. Коя ли? Може би тази. Не! Това ли? Не е то. О, бейби! Дори да трябваше да се разделим, може би това е съдба. Мисля, че иска да ме целуне. Стегни се, Мила, това е твоят шанс. Извинявай, Мила. Мисля, че ме разбра погрешно. Хайде! Но поне можем да се освободим бързо. Просто го нагласете точно тук и сме готови. Сега ми помогни и можем да играем заедно. Момчетата успяха да намерят изход от толкова трудна ситуация и изглежда, че са на път към победата. Но какво става с Вида? Нека погледнем. О, не! Мисля, че счупих ключа, а момчетата вече са тук, за да се извинят. Това очевидно не е причината, поради която са тук. Но как така има само едно? Не се притеснявайте, момчета. Учителят има идея. Сега ще можете да играете двамата заедно, със сигурност. Това е друго нещо.
Хайде, Мила, нашето време е. Уху. Но сега ще има само един победител. И този път ще се върна от дома сам. О, това е толкова добре. Не е нова година, но ще блестите като коледни дръвчета. А това също ще ви помогне да се измъкнете. Аз трябва да съм първият, който го получава. И ето една малка награда. Вау, това са вкусоти. Да тръгваме. Хайде, момчета! Време е да тръгваме. Аз ще отида първи този път, но нещо ми се пречка. Ах! Ох! Добре, поне съм най-близо. Следващия път ще имаме повече късмет. Виж, Мила, имам стабилен план. Не знам колко е надежно, но ще опитам да ви заобиколя. Първо дървото, а сега, можем ли да извадим зареждащия щепсел? Момчетата са заети, ще започна да се придвижвам към нашата победа. И така няколко хода и е готово. Хайде! Да, ръката ми е свободна. Да, и съм свободен. Да, успях. Вече усещам вкуса на захарен памук в устата си. И малко пластмаса. Петър не иска да даде победата толкова лесно, така че какво прави Алекс? Не изглежда добре, но основното сега е да се измъкне. Планът наистина проработи, но наблизо има състезатели. Какво напрежение! Кой ще може да се наслади на хубав захарен памук? Не, тук съм. Съжалявам, хора, но обичам сладки неща твърде много, така че първата хапка ще е моя. Вау! Страхотно! Каква наслада! Не мога да спра! Момичетата са избрали необичаен грим, но не им пука за това. Алекс толкова се увлече, че не забеляза появата на мустаците. Здрасти! Хей, момичета! Вижте това! Този резултат със сигурност ще зарадва учителя. Опа! Добре, урокът приключи. Да. Какво? Вау! Това беше завладяващо. Всички се справихте добре, но мисля, че трябва да си тръгнете днес. Ще се видим в ново предизвикателство. Абонирайте се за Парара, за да не пропуснете нашите нови интересни видеа.